Добро утро от мен, уважаеми зрители! Илон Мъск обяви, че възнамерява да изпрати 1 милион души на Марс и посочи, че вече има план как и кога ще се случи това. Според него, масовото преселение към Марс ще започне активно през 2029. За тогава милиардерът планира ракетите на неговата компания да кацнат за първи път на Марс, като първоначално се очакваше това да се случи още през тази година. По-късно срокът бе преместен за 2026, като по последни данни се очаква това вече финално да се случи през 2029. Повече по темата ще си говорим с астрономът Ганчо Ганчев. В студиото при мен е астрономът Ганчо Ганчев. Здравейте! Здравейте! Напоследък все по-често си говорим за космоса, завръща се като че ли интереса на различните държави пък да инвестират в различни пътувания до космоса. На какво се дължи това? Ами така е, виждаме, че последните 10 години, откакто частния сектор навлезе така в космическия бизнес, да кажем, в космическата еволюция, интереса към космоса и особено популяризацията стана все по-голяма и вече всеки човек гледа нагоре. Дали ще е космически туризъм, дали ще е GPS сигнал, дали ще е следене на култури, нали, в различните сезони. Общо взето за всичко може да се ползва космоса и космоса трябва да е достъпен за всички. А възможно ли е това да се случи? Защото, примерно, чуваме много амбициозни планове от Мъск и от други милиардери, че до 2029 година ще започнат доста сериозен брой хора вече да имат възможност да посещават космоса. Как ще се случи това? Ами космическият туризъм е вече реален, но знаем, че няколко фирми в момента те го практикуват, но разбира се на границата на нашата атмосфера, нали, на около 100 км, за правилно с различни капсули. Дори има проект до края на година с един балон. Много бавно изкачване няколко часа, като спокойно пътуване, като круиз и после пак слизане надолу, но има различни варианти, различни технологии, които се разработват и трябва да се адаптират към човека, а не човека да се адаптира примерно към ракета или космическия кораб, защото знаем, че космонавти и астронавти имат много сериозна тренировка и много дълга и колко много изпитания. Колко време представлява този тренировачен процес? Аз съм чувала за месеци. Години. Години. Особено ако почнат от самото начало, 5-10 години, въобще преди някакъв тренировачен полет или нещо подобно. Знам за пилотите на совалките, те са по 10-15 години са тренирали въобще да бъдат пилот, да пилотират самата совалка, защото не е само да се лети, нали, в този кораб, ами трябва да си контролира. Нали. Не е била такава автоматизацията, нали, преди 20-30 години. Сега виждаме, че изстрелват космически кораби почти по няколко пъти на седмица, което е нещо уникално и вече банално дори стана, а преди беше може би 1-2 пъти в годината да гледаме едно изстрелване на ракета и беше огромно събитие. Да, очакваме го, нали, треперим дали ще е хубаво времето, дали всичко ще е наред, дали ракетата ще е стабилна и така нататък. И вече се стигна до такава банално нещо, че може да изстрелваме хора в орбита, нали, за няколко дни, за няколко часа, почти всяка седмица, и като сме сигурни, че почти няма да има, нали, никакви проблеми технически. Няколко компании вече това се целят, нали, знаем, нали, основната, коя го прави. И всичко, което се изведе в орбита, става все по-ефтино и все по-ефтино. И като изведем толкова техника и елементи горе, може да сглобим нещо по-голямо и нещо по-сложно, което ще ни излезе много по-ефтино и много по-леко, защото, нали, сме притеглянето на Земята не ни пречи чак толкова и, нали, триенето на въздуха и подобни елементи, които тук ни пречат за извеждането на всеки килограм материал, изкаран в космос, струва много скъпо в момента. А като изстреляме по-дребните части, изглобим нещо по-голямо и оттам нататък вече може да го движим дали до Луната, дали до някъде другаде, нали, такъв по-голям космически кораб. Знаем сега, че най-големият космически кораб за такива неща, за транспорти на хора и на материали Starship се нарича. Вече предстои сега третия тест, истински тест, и се надяваме да е този път успешен. Пълен до края успешен, защото сега беше успешен на няколко части, на първата, на втората част. А колко би продължило всъщност едно такова космическо туристическо посещение? Зависи до къде. До Луната обикновено се стига минимум за 3 дена, между 3 дена и може би седмица. Зависи какъв е кораба, зависи каква е орбитата, зависи каква е мисията. Ако искаме само да стигнем до Луната, да направим една обиколка и да се върнем, това е възможно. Това е даже предвидено, мисля, че до година с един екипаж, микс туристи и астронавти. Вече ако искаме да се прилуним, така нареченото, виждаме, че някои мисии го правят успешно, някои по-неуспешно. Това е наистина доста трудно като механика с сензори. Трябва да има, нали, повторими сензори, ако единия се развали, другия да поеме.
До Луната и вече до други планети, примерно Марс, нали, е най-популярен, минимум 6 месеца. И за тези 6 месеца, последните 10-15 години се организират такива програми за тренировъчни програми, където даже изолират хората, нещо като реалити, ама нали, по-научно реалити. Ги изолират в едни къщи и капсули и си живеят там 6-8 месеца да видят как въобще си живеят заедно, как си комуникират, как си разпределят ресурсите и това е много важно, нали, от физическа и от психологическа гледна точка. Защото под 6 месеца в момента не може да падне, няма как физически да паднем, да стигнем до там. Ще покорим ли Марс сега? Това ли ще е следващата цел на човечеството? Може би следващото хилядолетие, но не следващите 10 години, със сигурност. Да. Ние се знаем, че сме цивилизация, нали, хората сме цивилизация, която обичаме да откриваме нови места. Общо взето, нали, сме покорили континент по континент, след това океаните покорихме, след това нашата планета, след това орбитата около Земята, след това Луната. Всичко. Просто това ни е еволюционно вградено и все някой ден ще се случи и ще трябва да се случи, защото Земята, не говорим, нали, от екологична гледна точка или от близко бъдеще, просто в един момент трябва нашата цивилизация да се разрасне и на други места. Нали. Да. Говорим за много далечно бъдеще, когато Земята няма да може да се живее, тогава вече задължително трябва да сме покрили други светове. Пренасяме се към още едно събитие, което сега предстои. На 8 април всъщност ще има голямо слънчево, пълно слънчево затъмнение, точно така, което ще се вижда от територията на Мексико, САЩ и малко Канада. И Канада до някаква степен, на което вие всъщност ще присъствате в Тексас. Да, ние организираме с колеги една такава експедиция, полунаучна, полутака фотографска, да наблюдаваме това събитие. Наистина това е, как да кажа, едно от природните събития, феномени, което човек, ако може, да трябва да го изживее. Не да го снима, да го разкаже, да го види на клипче в YouTube или нещо такова. Не мога и дори сега да го опиша, да го разкажа какво е усещането на място да види човек по средата на деня, нали, в 12 часа на обяд, слънцето да бъде закрито, да бъде скрито, на 360 градуса да е здрач, правилно да е леко оранжев хоризонта и да се появат звездите посред бял ден. Много интересно може да се види, даже и в клипчета, как реагират животните, птиците и дори и хората. Имало е много интересни такива истории през вековете, където битки са спирали и са прекратявали заради слънчево затъмнение. Различни легенди са мислили, че... Както знаели ли са какво се случва? Някакъв момент може би разбираш. Те разбират, зависи от цивилизацията, зависи от нивото на цивилизацията или на племето, което го е гледало и са имали различни, нали, вярвания, с което се случва на небето. Или са се молили на него, или са се страхували от него, или са го харесвали още повече и са го очаквали. В един момент са почнали да ги предвиждат, нали, с сметките, математическите, и знаят кога ще е следващото и къде. И наистина има много интересни легенди, много интересни такива събития. Има и лунни затъмнения, нали, когато Луната е зад Земята. Да. И тогава вече проектираната, отразената светлина от Слънцето през атмосферата се проектира върху Луната и тя става кървава. Нали? Говорим тогава за кървава Луна. Но тук в случая Луната минава точно пред Земята и понеже нейната орбита е леко изкривена, много малко, с 5 градуса, и не всеки месец имаме слънчеви затъмнения. Mm-hmm. И само тогава, когато е 0 градуса, нали, точно са на една линия, на едно... трите тела, тогава вече е проектирана сянката на Луната върху Земята. Защо имаме закриване на Слънцето? Много хубаво и интересно съвпадение живеем в момента. Луната е 400 пъти по-малка от Слънцето като диаметър, но 400 пъти по-близко до нас от Слънцето. И по този начин нейният диск перфектно закрива диска на Слънцето. Отивате сега в Тексас и какво включва подготовката там, за да уловите това затъмнение, за кадрите, които после ще гледаме? Самата сянка е доста широка. Значи сянка и полусянка говорим. Тя се движи страшно бързо. Тя се движи с над 2500 км в час. Да, щях да питам и колко продължава самото процес. Да. Много зависи от ъгъла. Точно под какъв ъгъл се проектира самата сянка. Може да е 30 секунди, една минута. Най-дългото намище наблюдавано затъмнение в историята е някъде около 7 минути. Говорим за пълната фаза. Частичната е, когато Луната почва лека по лека да изяжда части от Слънцето, докато го покрие. Важно е човек, ако иска да наблюдава наистина феномена, не е да на 98-99% от сянката да бъде, защото няма да е същото. Трябва да бъде на тази линия, която е 100%. Т.е. една много тънка линия, няколко десетки километра,
И всички хора, които искат да наблюдават и да снимат особено, трябва да се намират точно в този момент. Трябва да си сметнат точно координатите и на тези координати колко ще трябва това събитие, защото е различна продължителност. И оттам вече човек, като си знае координатите и мястото, и точно в кое време и до секундата, тогава вече подготвяме и фотографската техника. Ами, пожелаваме ви успех на 8 април. Вие сте си изчислили по кое време ще се случи? Така че... Още избираме мястото, защото зависи от прогнозата за времето, защото това не може да го контролира. Това не може да го контролира. Надяваме се да е хубаво времето и да ни изпратите снимки за ефира на Българската национална телевизия.